Всички много обичат E500, но никой не говори за Volvo S80. Точно този модел е с 4.4 двигател V8, проектиран от Yamaha с цели 315 конски сили, които задвижват и 4-те колела. Колата е шведският отговор за BMW E60 и W211 при Mercedes. Нека ви я покажа отвътре. Макар и 2007 година автомобилът е пълен догоре с екстри. Наистина впечатляващо. Красиви кожени седалки с подгрев и обдухване. Екран за навигация, който излиза от таблото. Много добре звучаща аудиосистема. Стотици, прекалено много даже копчета по таблото. Салонът вътре се усеща много масивен. Всеки един материал си личи, че е изпипан до последно и е много високо качество. Макар и за годините си, автомобилът разполага с много адекватно движеща се 6-степенна автоматична скоростна кутия. И сега ще ви покажа защо наричам този автомобил Вълк в овча кожа. Интересното за този двигател е, че точно той се използва при суперколата Nobel M600. Само че там е с 2 гарет турбини и малко повече 650 конски сили. Автомобилът тежи 1950 кг, което никак не е малко, макар и за този двигател. Получихме позволение от собственика да направим тест-драйв на колата, за да се убедим сами колко ефективен е двигателя. Има две много нестандартни неща при двигателя специално. Първото е, че е напречно разположен. Второто нещо е, че голямия вал при този двигател е с 60 градусов ъгъл. Това допринася и за страхотният звук, който излиза от ауспусите на този автомобил. Пак казвам, 315 конски сили на 4x4 система. Точно този страхотен екземпляр ни е оставен за продажба, така че може да го намерите на обява в нашия мобилен акаунт или да се свържете с нас на лично съобщение.